Здравейте, приятели на Вкусно и полезно. Аз все още съм на гости в село Байлово, при моята домакиня Катя. И тъй като ни постоянно мислим какво да си приготвим за хапване и фурната се оказа заета, нямаше как да изпечем нещо. И реших да измисля някакъв десерт, да ни заслабнем случайно с нея. Че тези дни доста огладяхме. Бяхме гладни. Извадих в шкафа на личните продукти, поизтеглихме ги малко, нагласих някаква рецепта и сега записваме да видим дали ще се получи. Ако не се получи, просто ще изтрием после. Но се надявам да се получи все пак. Открихме една кофичка, кутийка кокосово мляко. Това не е много пълномаслено, защото е само 17%. Надявам се да стане сладкиша. Това е само какаова маса, защото няма изобщо никаква захар и нищо, да. Реално само, какаова маса, 250 грама, нали така беше? Точно така. Това е тахан 150 грама, който е смес от кашу, бадеми и лешници на фъстъчко, както ви казах, най-добрите тахани. Катя може да потвърди, не беше ги опитвала до сега. Вече любим. Но остана възхитена от тях и мисля следващата седмица да си поръча поне 10 тахана. Тъй няма да стигнат, ама да не го. Това е петмес от фурми. Както знаете, любимия ми подсладител. Обикновено най-често не го използвам за сладкиши, особено когато са по някакъв начин термично обработени. Катя и него не беше опитвала, вече и не го опита. Добре, че дойдох, защото не знам какво ще да правя, той не е опитвала. Но за разлика от теб, аз съм само от година и половина на режима, нали? Ето няма нищо с режима сега. Нали? Просто съм открила преди години заместители реално на малко по-вредните неща. И в сезона на малините, само да кажа, че имаме лична доставка от един страхотен човек, който произвежда малини. Около 3 декара, мисля, че са неговите, не си спомням колко бяха. Които не били пръскани, които не са пръскани с абсолютно нищо. И сега в сезона на малините, аз преди 2 дни направих едно сладко от малини без захар. Пресни малини без да са третирани с нищо, даже ако ни остане време, ще поем да си наберем листа от малини, тъй като не са третирани. Да, и аз умувам как мога, нали, като се прибирам да се замъкна 2-3 щайги с малини по влака. Малко нереално ми се струва, но ако изтърпиш седмица-2, ще ги доставим лично. И малините са 240 грама малини, ще ползваме в тази рецепта, да. Ами, това е, сега ще видим какво ще се получи. Значи, първо ще загреем. Ще разтопим шоколада. От асистентката ще го свърши това. И като използва газови котлони, аз на такива никога не съм работила и да искам не мога да го подпаля дори. Това вече е разтопена какаовата маса. Сега ще изсипем другите продукти просто, като малините ще ги оставим, нали, за най-отгоре. Да. Това дали се справя? Искаш ли да се действа? Да. Професионалиста. Аз съм просто един счетоводител и ми е трудно да отворя едно постно мляко. Може да е много сега като разсъждавам, но ще видим. Ще видим крайния резултат. Много чудесно. Изглежда много добре. Сега добавям и петмеза. Петмеза ми се вижда малко, но Катя пък се окаже, че не обичала много сладко. Някакси моите усещания за сладко са различни, необичайни, нали? Ето и петмеза, тахана, който не струва, че трябваше първо него да разбием с шоколада, но нека да видим как ще се... Няма бъркалката може да ми дадеш. Тази дали ще ти е удобна? Да, мисля, че да. Тя ще видим, като се разсвърчи насам на там шоколада.
на жълтата ми тениска. Между другото, днес и двете май сме в жълто, как сме се препарирали в жълто. Но днес, между другото, един уникален слънчев ден, много топъл. Ето последния месец всичките дни са такива, много топли. За утре се очакват някои дъждове, но ще видим. О, започва много да ми харесва. Поне мирише много хубаво. Определено аромата е изключителен. Мисля, че Тахана е виновен. Тахана е страхотен. какаото. Да. Ще я те освободя от лъжичката. Не, аз ще го разбъркам. Това поможе, да. Не, Дори не съм се изцапала, ето. Браво. Бързо принасяй. Страхотно. Изсипвам го, сега не знам дали ще се твърди, но Ще силно го се сложим надявам. Така изсипахме го тук, но мисля да го сложим в хладилника за 30 на минути. И тогава да наредим малините отгоре. И да го дозамързим. Ще видим, ако намерим място в фризера. Направо в фризера. Поне в хладилника. Цяла нощ. Голяма смешка каза. Поне един час още. И след около час и половина мисля, че трябва да става за ядене. Сега цяла нощ. Не ми се вярва. Викаш, да няма го да чакаме. издържим. Няма да издържим да не го опитаме. Абсурд да го чакаме, да. Добре, да видим. Така че това е, чакайте много След включване. малко. Да, след малко. И така извадихме го сега от хладилника, 30 минути точно стоя вътре. Като гледам, вече е взело да стяга, така че имам надежда, че добре ще се получи. Да. За още един час ще е перфектно. Сега ще сложим и малините. Ай, Катя фърлей, чудно виж, нито потъват много. Да. И дано поне някой да потъне, за да има и така и така. Не знам. Опитал го, не е много сладко, но примерно може човек да си го, нали, да го направи с шоколад млечен. То няма да е млечен, но имам предвид, нали, който да е по-сладък. И тогава ще бъде и по-сладък с десерта. Но и обичаме тъмен шоколад. Катя май изобщо не обичава шоколад. Значи, това нещо в живота си така и не се научи да го ям, но добавям го, защото той Марковски го обича и понякога опитвам с него, но да се изкуша сама да поискам да ям шоколад почти не се случва, честно казано. Тъй, че май доста малинки станаха, чудесно. Перфектно, много да. интерес. Даже може и още, че има някой друга дупка, но според мен е перфектно. Тъй, че сега ще го приберем в хладилника за още един час и ще видим какво ще се получи след час. Да, и тогава. Чакай да си поиграя още малко. Айде, може. И така минах 3 часа. С нашия експеримент. Да, с нашия експеримент. Сега мога да кажа, че няма да може да нарежа, защото се стои мекичко. И затова решихме просто да го прехвърлям в едни чашки. Това, което се опитахме да направим, първо да го охладиме. Сложихме малините, както видяхте. Да, след това 30-та минута сложихме малините. Да, след това го сложихме отново в хладилника за около час, мисля, че беше. Но ефекта... 2-3 отидахани, докато, нали, правим ефекта не беше добър, затова го сложихме в камерата. И въпреки това мисля, че трябва да се поработи по рецептата, но се надявам да е толкова вкусно, колкото самите съставки, само като си ги представям. Според мен, ако е с пълномаслено мляко, ще се твърди определено и ще става зарязане на парчета. Най-вероятно ще има друг ефект. Но аз па не виждам проблем какъв е, ето вижте така, колко добре излиза с лъжичките. Станало е точно с консистенцията на мус. Един шоколадов мус. Така че и нещо просто може да се сложи още докато е, нали, течно в чашки и да не се занимавате примерно с тъви да се слага. Така пък е удобно, някой, ако не му е достатъчно сладко, може отгоре да сложи малко кленов сироп. Ще му ходи доста, или пък мед, нали, който консумира мед.
Мисля, че става нещо много вкусно. Да, на вкус съм сигурна, че ще е И страхотно. тези чашки са перфектни, който ти ги купил и ти ги дал. Катя, Ами, чудни са чашките. Точно за... тези чашки попаднаха от марки, големия си. Просто си хапал някакъв крем и когато спрели да го продават, последните опаковки се сетил, че може да ги оползотвори за нещо. Бая кремови е изял. Да, определено нещо му е харесало, не знам какво е било. Те само 8 ли имаш, да? Да, и успя да Няма ги да сподели ги с стигнат, нас. но... Ами нищо. Другото ще го изядем от тавата. Той от тавата е вкусно. Определено, да. Понякога и така... Значи трябва да си призная, че в онзи живот, в който ядях много неща, когато правех любимия ми десерт, който се казва крем карамел, буквално съм го яла от тавата, но с днешна дата нещата не стоят така. Аз се каня да пробвам веганския крем карамел. Честно ли, аз вече направих опити. Да, знам. Но, да. Но мисля, че ще трябва да поработя по въпроса, защото това, което се случи, е вкусно, но не е чак толкова да се доближава, категорично, нали, да се доближава като вкус. Аз това гоня може и да не може. Все пак, да, нали, няма да е също. крем карамела си е с яйца, мляко. Да. Просто някак да са... И чашките са готови. Това ще го ядем от тук. Чашките за другите, за нас и това сега ще го нападнем. Тъй като е късно вече, ако изядем толкова много шоколад, дали ще мога да спим според теб? Може по-други работи да правим. Разхождаме тук пеше с селото. Я го опитам аз. Тази вечер залеза също беше страхотен. Перфектно е, който обича темен шоколад, е много добро. Аз мисля малко мед да си добавя. И мисля, че ще ми хареса. Тива как ти много шоколадово? Да, за мен е прекалено много. Но има нещо друго, което... И мисля, че това се дължи на тахана. Какво има? Харесва ми, защото ме подканваме да посегна към него, въпреки горчивината на черния шоколад, на какаовата маса. Да. Подканваме, но мисля, че е тахана, защото тахана наистина е уникална. Ми хареса. Но мисля, че тахана е... Абе, ние да ви кажем лека нощ, да продължим да си го хапваме. Така е. Лека нощ. Благодаря ви.